Като заговори за хранителен режим, свързан с господин Спарухов и въобще и прочие, се сетих за тяхното пътуване за Световното първенство в Мексико, където. 68 ли беше това? Световното ли? Да. 70. -та. 70, а... да. Където средната надморска височина на терена терените, където ще се проведе е 1500 метра над морското равнище. За това подготовката на момчетата се счита за най-подходяща да се извърши в България на 1500 метра над морска височина. Това тук трябва да е белмекен. Да. Трябва, трябва да е това. Разликата обаче е, че там, където ще се проведе първенството, температурата на Сянка е 42 градуса. Докато горе в България на 1500 метра, не е. Влагата също е различна и някои други по-малки фактори са различни. Звучи като да играеш в Ада. Подготовката е сгрешена от назначилияте, от Академията на науките тогава. Има екип от Академия на науките, който дава референции къде трябва да се направи, т.е. допускат грешка, според мен и момчетата преди да се явят на това голямо състезание и формат загубват част от физическата си форма и мускулния си капацитет. Също е променен и изгрешен тренировъчния режим на капацитета на дроба, на дишането им. Те са и доста променени тогава начина по който изглеждат, в интересна истината, 70-та година и наближаването на 70-та година е един по-късен етап от живота на господин Аспарухов по-късен, т.е. малко преди неговия злощастен край. Около година и нещо преди това. А, тогава логично са най-напредналите техники за заснемане. Максимално късно от неговия период на живота. Да. Има много останали архиви снимки, журналистически и всякакви от този сегмент от неговия живот. 69 70-та година. Когато се готят за Мексико. Mm -hmm. И когато и отиват до там и така наследно. Не. Да. не само неговия, и на целия отбор. Момчетата тогава са променени и не са в физическата форма, в която осреднено сме свикнали да ги виждаме в архивните кадри. Имат промяна. Видимо. От отслабнали са. Видима промяна, дори на черно-бели снимки. Да, тази промяна може да се проследи през справка с средната форма килограмите на състезателите в предишен сезон и тази, която е архивирана и записана в постъпването към този формат световния за състезанието. Има грешка, допусната от страна на... Тези, които са дали референцията къде да се тренира. И всъщност това ни коства качественото представяне на форума, нали така? Аз съм 100% сигурен, че е това. Основна причина за а, представенето, което можеше да бъде и по-добро, но да не забравяме, форматите на световните първенства от тогава до сега са променени, брой отбор, отбори, които участват, са променени. Тогава това са световни финали. И отстъпление от а, тази истина просто няма. Те отиват на световни финали да ни защитават в света на футбола, разбира се, и постигат чудесни а, резултати. Не се прибират с а, заслужена победа и очаквана. А, напротив, но. Според мен, са имали възможност да го направят и да го постигнат. Знаеш ли, можем ли да направим една съпоставка, колкото и ам, да ти се струва на някакви привидно две толкова различни величини, но една бегла съпоставка на футболистите тогава и футболистите на националния отбор сега. Защото правя а, паралел с лошо наше представене на първенство. Примерно преди 20 години в Португалия. Ето, че в Мексико също не сме се представили цветущо. Но се чудя, и вие сигурно сте коментирали по време на работата за филма, как ги е посрещнал народа? Дали ги е разкъсал по този начин, по който в момента сме свикнали да разкъсваме нашите футболни национали, когато не играят добре? Не, не мисля. А, прибирането вкъщи след участието в такъв голям формат. От народа, доколкото съм запознат и съм имал достъп до тази информация, е било бравурно. Самия факт, че по информационните носители радиоточка, който е имал телевизор: Халао. <laughs> да. А, че чуваш имената, че чуваш български фамилии, че чуваш български фамилии, които са в атака, още повече, че отбелязват попадение, че излизат на такъв световен формат е. Това е събирало всички пред а, информационния носител. Така че не, на въпросите народа, независимо от прибирането, ги е посрещал добре. В основния масов смисъл на това изказване и твърдение. Знаеш ли защо си Знам, мисля? Знам, че властта не ги е посрещала добре. Така ли? Да, властта е консумирала. Техните неблагополучия с удоволствие, защото е имала възможността да стъпва върху тях, за да докаже, че и те са хора, и да спре боготворението и култа към тях, защото са го намирали за опасен, ако продължи да расте. Тук отваряме много по-голямата тема за режима като цяло, която буквално след няколко минути ще зачекнем. Само искам да довърша, понеже съм си още в мисълта за футболистите и разликите между днешните футболисти и тогавашните. Отчитам, че е възможно нашето негативно отношение към резултатите на нашите футболни национали. Да е също заради техния начин на живот и това колко е показен той понякога, и колко понякога, не винаги не за всички. Но колко той е потънал в порок. Нали, ние като чуем футболист, си представяме какво: чълготеки, множество жени, татуировки, алкохоли, всичките тези неща. И, и, това на нас ни е вече а, в народопсихологията. Чуем ли футболисти, представяме първо купона в дискотеката след мача, а не играта на терена. И се замислям дали тия хора, които са ни представили 1970 година в Мексико, са имали този начин на мислене да отидат веднага след мача да се забавляват, например. Брати и сестри, 66% от вас все още не са се абонирали за YouTube канала Чефо. Ще ви замоля, ако харесвате това, което създавам, ако искате то да остане независимо, цъкнете един абонамент, цъкнете една камбанка и гледайте винаги новите видеа. Първи, преди всички, веднага, моментално, когато се качат. Благодаря. Много е деликатно да опишем нормата, формата и рамките на думата забавление защото сплутеността на националните и клубни наши отбори тогава, съставените през годините национални клубни отбори тогава, те са имали, те са имали интересът и желанието да се забавляват заедно помежду си много. И техните контакти с артистичните среди са били големи и силни. И забавлението е било част от а, тяхната практика. Затова казвам, че е редно да сложим някакви рамки на това, как се дефинира забавлението тогава и сега. А може би не е било толкова показно? Категорично не е било. Целта на толкова обичаните момчета тогава от състезателните клубове, някои от тях и от националния отбор. Обичата към тях е, се изразявала силно и постоянно. Те са били в радиото и често на екрана, а хората са се стичали на стадиона, за да ги видят. И като публични фигури те са били една основната, една от основната бройка публични фигури тогава. Сега са много повече публичните фигури. И тази любов или интерес се разпръсква към много хора. Тогава не са били много. Те са били една основна съставна част от всичко това. И интересът насочен към тях е бил огромен и е бил ежедневи. Затова смятам, че доколкото съм запознат, голяма част от тях са подхождали с с опит да се скрият повече от публичност, колкото да добиват така. Защото за тях е било силно ежедневи и не са проявявали интерес към това да се знае толкова за личния им живот. Да, и честно казвам, това ми липсва. Аз самият доста се самоцензурирам дори когато ходя по улицата. Независимо, че не съм тук Мик Джагър или някой супер световно известен човек, но знам, че има хора, които ме заглеждат и наистина всячески се опитвам аз да да не, показвам някакъв лош вкус дори, ако щеш по начина по който стъпвам, да не говорим вече за излизания по нощни заведения, препивания а, и всякакви такива показни, неприлични и непристойни поведения. И просто отчитам като любопитен паралел между поведението на популярни личности днес и може би преди години. Не съм живял тогава, не знам. Наистина, във филма доста добре е отразена епохата, според мен. И мнението ми е, че наистина можеш да извлечеш доста от кадрите на филма. Та... Добре, няма повече да задълбавам в а, тази тема за, за разлики и прилики между футболисти днес и тогава и публични личности днес и тогава. Дай малко да минем отново на темата за отношението към а, Георгия Спарухов през годините. Виж, обаче, какъв парадокс. Как е възможно наистина един такъв строй, който а, поне привидно бута. Успешните напред, защото те а, ще прославят нашата страна и така нататък, всъщност подмолно прави точно обратното. Виж, измеренията, до които достига привързаността на българите към господина Спарухов тогава, няма аналог. Мисля, че всяка една власт, независимо кога, каква, защо и в какъв контекст, би следвало да има предвид такива хора. И не просто не го трактовам като странно, а го намирам за задължително. Това е власт. И тя няма как да е такава, ако не се съобразява с най-големите фактори в страната. Големите фактори са търговията, транспорта, туризма. Те оформят нашата економика. Огромен фактор е общественото мнение. Защото общественото мнение, ако е единно, има възможността да променя самосиндикално съобразяването с силата на и капацитета на любовта към една личност от спортния свят тогава е задължително от страна на хората, които се занимават с политика. Според мен. Да, и наистина това е супер впечатляващо. Как може да отида толкова много хора на изпращането на Георгия Спърхов? Това е, може би, най- не може би. Най-посещаваното погребение е в историята на България. Със сигурност е това. Няма друго такова. То просто не е имало друго такова, да. Тоест, искам да кажа, ако имаш колебание в това, че казваш това, може би, едно от най-не се колебай. Със сигурност е така. То си е. Архивирано е, документирано, е, че е така. Около 500 хиляди души. Нали така се mm -hmm. коментира? Да. Да. Половин милион души да минат. Колко дни са се изреждали да поставят цвете на останките, а, слените. Това е продължило повече от седмица. Да, да. и властта си е била доста стресна от това. Така или иначе вече е било късно да се опасяват каквото и да е врат. Да, да. Ти смятай наистина как може една такава светла, чиста личност да, да поведе народа в нещо по-смислено. И това е нещо отвъд властта. И това се отнася дори, дори към днешна гледна точка, ако имаме толкова смирен, добър, старателен, талантлив човек, защо да не може той да, да посочи правия път на, на всички нас? И защо да няма една такава личност? Може би не е добре да казвам защо да няма нов Гунди, защото той е един, но този м м тип на човек на мен ми отсъства в нашето общество с неговите характеристики. Знаеш ли... Какво каза Павел Иванов, човека, който изигра Гунди в лентата Гунди? Гледайте пълния епизод на YouTube канала Чефо.